Книга в полунощ. Подкаст за литература и големи идеи. Привет на всички! Днешният епизод на подкаста с книга в полунощ ще бъде по-различен от гледна точка на това, че няма да говоря за художествена литература, а за един сегмент от литературата, който се занимава с личностното развитие. Доскоро не посягах към подобен тип четива, признавам това. Но с времето започнах да попадам на полезни и важни книги, които разширяват представите ми за човешкия потенциал. Директно ще пристъпя към темата, за която ми се иска да споделя с вас. На първо място, колко от вас изпитват неудобство, притеснение, дори страх да застанат пред аудитория, пред която се налага да говорят? От 10 човека, 8 със сигурност страдат от подобен тип на разположение. И тук дори не става дума за изнасяне на важни речи пред, да речем, стотици хора. Заставането пред само няколко човека, които гледат и слушат с очакване какво ще кажете, е достатъчно силен мотив за притеснение и дори лек панически пристъп, придружен с елегантни странични ефекти като силно сърцебиене, завиване на свят, изпотяване зачервяване и най-лошото пълна амнезия какво имате да казвате. Аз лично мога да се сетя за поне 20 подобни случаи от близкото ми минало. Един такъв пример е от преди две години, когато трябваше в продължение на няколко седмици да изнасям лекционни упражнения по западноевропейска литература. Още виждам мозайката по пода в коридорите на Софийския университет, докато бавно и несигурно се придвижвах към аудиторията, в която ме чакаха студентите. Когато влязох вътре, почти никой не ми обърна внимание, може би защото изглеждах като една от тях, с тази разлика, че аз видимо не се чувствах на мястото си. Най-големият ужас обаче дойде в момента, в който се качих на катедрата и застанах директно пред лицата на студентите. Лица на умни. И красиви млади хора, които очакват нищо по-малко от добре подготвена и интересна лекция, изнесена от човек, който знае какво прави там. Пред тях обаче застане едно по-скоро объркано и притеснено момиче, което още в началото на поздрава си започна да бута неща от катедрата. Искаше ми се да им кажа, че май сме аудиторията и не мен чакат. Или пък, че има предупреждение за опасен въздух в района на Рулов мост и всички спешно трябва да се евакуираме. Или просто да им кажа, че съм бремена и не знам какво правя, което си беше самата истина. По всичко личи, че някак си съм успяла да изнеса упражнението, но повярвайте ми, не помня нищо от него. В съзнанието ми е останало тъмно петно. Дори не помня за какво всъщност беше лекцията, но помня как се прибрах в къщи развълнувана и усмихната. Вероятно не е било чак толкова зле. Тази малка история е просто част от големия наратив на моето стеснение да говоря пред хора. И то се появи сравнително късно. Допреди това бях абсолютно шеметна и смела девойка, която обичаше да е център на вниманието и в продължение на немалко години се е занимавала с актьорско майсторство. Тоест, сцената беше мястото, на което стъпвах прекалено често. Предполагам, че с годините човек започва да си слага спирачки, да се самонаблюдава прекалено много, да очаква от себе си все повече и повече. И това води до буквалното му парализиране, когато трябва да се покаже, да се изкаже, да се заяви. Знам, че има и по-тежки случаи от моя. Чувал съм разкази за хора, които дори не могат да се обадят по телефона, за да си поръчат такси от притеснение и от неудобство. Но не за този тип страх от публика ще ви говоря, макар да съм убедена, че книгата, която ще ви представя, може да помогне и на тях. Изкуството да говорим пред другите на Дейл Кърнеги е легендарно четиво развиващо материал от негови реални курсове, което подготвя хора от различни професии и социална принадлежност да придобият умения на оратори. Умение, което може да направи грандиозни промени в живота ви не само в професионален план, но и в личен. Изданието «Изкуството да говорим пред другите» ни е достъпно благодарение на издателство «Исток-Запад». Книгата е на българския пазар от много време. Мисля, че някъде от 2011 година. Но чак сега дойде и моят ред да я прочета. Покойният вече автор Део Карнеги е пионер на това, което днес наричаме движение за човешки потенциал. Лекциите и книгите му са помогнали на хиляди хора по света да станат по-самоуверени и представителни личности. Конкретно книгата Изкуството да говорим пред другите е абсолютен бестселър, обявен за една от най-влиятелните книги на 20 век. От тази книга ще научите как да подготвяте и изнасяте реч, как да събирате и подреждате информацията за това, за което искате да говорите. Ще се запознаете с изкуството на пленяване на аудиторията. Как да вмъквате в говоренето си примери, анекдоти, статистики, успешни асоциации, аналогии. Как да запомните онова, което искате да кажете, и не на последно място, как да обогатите речта си. Ще се спра на една конкретна глава от книгата, която се оказва от особено голямо значение за мен. И се надявам, че това, което ще споделя с вас, веднага ще ви влезе в употреба. Главата е изключително практична и съветите в нея могат да започнат да се прилагат на момента. Става въпрос за така, Ценната, но често изневеряваща ни памет. Не знам за вас, но аз често имам проблеми с паметта. От една страна забравям елементарни неща от ежедневието, и не толкова елементарни, като това какво и кога съм прочела, имена на автори, герои и прочие. Последното винаги е представлявало проблем за мен, защото естеството на доскорошните ми научни занимания изискваше да съм изрядна в това отношение. За да се спаси от гръмък провал, придобих навика да си водя бележки и да списвам дневници. Това разбира се много облегчи проблема с краткотрайната памет, но не го разреши напълно. Попадайки на главата, подобряване на паметта от книгата на Карнеги, си дадох сметка, че този проблем съществува не само в моето битие, но и в това на почти всеки нормален човек. Дори на велики умове, на които по презумция им приписваме дар слово, бетонна памет и еродираност. Говоря за хора като Марк Твен, Линкълн и Рузвелт. Те са спрягани за едни от най-големите оратори, живеели някога, но според техни лични сведения, както и такива на хора от обкръжението им, става ясно, че са полагали неймоверни усилия, за да се представят на ниво, когато застанат пред публика. От една страна, те никога не си позволявали да говорят, без преди това да са се подготвили и написали речта си до най-малка подробност. Опорството в това начинание е от огромно значение, защото добре премислената и написана реч е пътеводната карта на мозъка, по която той ще се води докато устата говори. Но тук идва въпросът: какво прави човек с тази написана реч, ако не може да възпроизведе нищичко от нея, когато листа с думите не е пред очите му? Това е въпросът, който засяга гъвкавостта и надежността на паметта. Във въпросната глава «Подобряване на памета» Дел Кърнеги излага и разяснява естествените закони на запаметяването и показва как да ги използваме не само когато говорим пред публика, но и във всички аспекти от живота, като учене, изнасяне на презентации, професионални срещи, актьорство, преподаване и прочие. Естествените закони на запаметяването са много прости и могат да се сведат до три системи на запаметяване. На първо място е важно да добиете дълбоко, ясно и трайно впечатление за това, което искате да запомните. За това обаче трябва да се съсредоточите. Легендата гласи, че Рузвелт можел да се съсредоточава в най-ужасяващи условия. Впрочем, имам спомени от времето, когато посещавах студия по актьорско майсторство и постоянно имахме задания за етюди върху които да мислим и които да изпълняваме на сцената. Един ден моя състудийка и приятелка Василия дойде при мен и ми каза, че се възхищава на способността ми да се съсредоточавам независимо от притеснението, от шума и напрежението край мен. Ако има нещо, което трябва и искам да свърша, особено ако бързам, успявам да се изключа всички сетива, които не ми служат за съсредоточаване. Слух, усет за температура и светлина, глад, жажда и така нататък. Разбира се, този процес на силно съсредоточаване не трае дълго, но достатъчно, за да си свърша работата. Откакто започнах да обръщам внимание на това колко ценно качество имам, успях да осъзная, че не са ми нужни, например, 5 часа работа, за да свърша нещо, което при силна съсредоточеност мога да свърша и за 1 час. Това обаче се оказва огромен проблем, що се отнася до традиционния 8-часов работен ден, с който повечето хора трябва да се съобразяват ежедневно. И така, сядайки предаден текст, който трябва да запаметите, първо се научете за кратко да се изключвате от всичко, което може да ви разсее. От социални мрежи до разговори в стаята. Гарантирам, че след няколко волеви опита ще видите, че това не е толкова непостижимо. Както казва самият Карнеги, 5 минути на дълбоко и силно съсредоточаване ще произведат по-добри резултати от дни на разтакване в състояние на замъглен ум. Друг момент е да напрегнете впечатлителността си. Можете да направите следния опит. Запознайте ваш приятел с други двама трима познати. След 5 минути го попитайте дали е запомнял имената им. Почти 100% гаранция, че няма да ги е запомнял. И защо? Защото не им е обърнал достатъчно внимание, не ги е видял истински. Такъв тип хора обикновено казват, че страдат от слаба памет, но всъщност не наблюдават и слушат достатъчно внимателно. Но нека кажа нещо наистина практично. Да речем, имате подготвена реч, в която трябва да споменете четири важни момента или факта. Рискът да забравите последователността им, или напълно да изключите за някой е голям. Затова заменете нумерацията и цифрите с картини. Първата картина римовите с пастърва. Първа пастърва. Ако темата, за която говорите, е, например, за живота и творчеството на Шекспир, представете си как Шекспир яде пастърва първото нещо, което е важно да кажете за него е какви са теориите за живота, дейността и смъртта на Шекспир. И няма как да забравите, че именно с това трябва да започнете. Шекспир яде пастърва, първа пастърва. Втората картина римувайте с хора. Втора – хора. Представете си Шекспир в тълпа от хора. Второто нещо, за което трябва да поговорите е как се е от творчеството му от съвремениците му. Трета картина римувайте с карета. Трета – карета. Представете си Шекспир и някой от най-известните му пиеси да се возят в карета. Значи е дошло време да поговорите за точно тези големи драматургични текстове. И така нататък, и така нататък, дайте пълна свобода на въображението си. След като сте обърнали специално внимание на детайлите, били сте съсредоточени и наблюдателни, създали сте в главата си картини, иллюстриращи фактите от речта ви. Е време да задействате и втората система на запаметяване повторението. Нещо важно. Не е добра идея да повтаряме механично едно след друго за дълго време. Имам спомен от ученическите си години, когато ми казаха, че ако прочета на глас урока по физика, например, 20 пъти, един след друг, то ще го запомня завинаги. Никога не успях да издържа на скучния акт да повтарям един и същи текст 20 пъти. Едва прочела урока 6 пъти, вече ми се доспиваше и усещах позив да намразя още повече физиката. Това се оказа ужасна стратегия за едно дете, а за голям човек, който няма време и нерви да препрочита един текст 20 пъти още повече. Повтарянето Препрочитането на даден текст е добре да се прави на интервали. По време на тези интервали между повторенията подсъзнанието ни е заето с затвърдяването на асоциациите. Преводачът сър Ричард Бъртън, който говори цели 27 езика, никога не е учил или упражнявал който и да е било език повече от 15 минути. Защото след това, го цитирам, умът губи свежестта си. Затова е най-добре да подготвяте запомнянето на ръчета си поне няколко дни преди изнасянето й. Така ще имате време и енергия да я препрочитате на интервали, достатъчни за освояването й. Третият закон на запаметяването е асоциацията. Единственият възможен начин за запаметяване на каквото и да е било, е чрез асоциирането му с друг факт. Ето някои елементарни примери от ежедневието. За да запомните името на даден човек, е добре да задавате въпроси за него, като например откъде е произлиза. Започнете от външността на човека. Опитайте да свържете името с лицето му. Разберете с какво се занимава и направете някоя абсурдна съпоставка на името с професията или хобито му. Ето пример. Мартин Петров се оказва, че е счетоводител. Представете си човека пред компютър, накичен с безброй мартеници, седнал на камък вместо стол. Или пък Невена Христова, която се занимава с хореография. Представете си красива танцорка, която подарява Невен на Христос. Абсолютно безумни асоциации, но, но те оставят дълбок отпечатък като картини в съзнанието ви, и дори след години да сте забравили за този човек, самото спомняне на картината ще ви помогне да възстановите името. А що се отнася до запомнянето на последователността в речта ви, просто я напишете така, че един факт да води към друг по абсолютно логичен начин. Така не само ще улесните себе си, но и ще звучите по-интересно и убедително за слушателите. В днешно време имаме невероятната възможност да си помагаме с различни мултимедийни трикове, като презентации, например. Но и изображенията, видеята и фактите в една презентация също е добре да следват логичен ред. Това са някои от важните съвети, свързани с памета в книгата «Изкуството да говорим пред другите». Но сами можете да си представите колко още невероятно полезни факти, свързани с говоренето и подготовката, можете да научите от Дел Карнеги. Привършвам този епизод на подкаста с изричната препоръка да се здобиете с книгата «Изкуството да говорим пред другите». С ней на помощ ще освоите едно от най-ценните и отличителни качества на активния човек – умението да се изразява пред света. Това бе всичко от мен. До нови срещи – и приятно четене. С книга в полунощ. Подкаст за литература и големи идеи.